Добро утро с Посвета у нас в 7 сутринта. Нов рязък скок на броя на заразените с коронавирус у нас. 2243 са новите случаи при направени 7659 PCR теста. Това означава 29% от изследваните са заразени. В болница остават 2130 души, от тях 149 в интензивни отделения. Оздравели са 296. Голям е и броят на починалите. 42 души са станали жертва на болестта. Най-много са новите случаи в София град, 913, в Пловдив са 209, 130 в Благоевград, 106 са в Варна. Област Русе е също вече в червената зона по заболеваемост. От утре до 8 ноември там затварят барове и нощни заведения. Преустановяват се и всички масови мероприятия. Официално още 6 области в България са с повече от 150 на 100 000 заразени и попадат в червената зона, а 14 са в оранжевата. Единствено Видин все още остава в зелената. Заради усложената епидемична обстановка, редица градове затягат мерките. От края на седмицата до 13 ноември в област Варна също затварят нощните заведения. Преустановяват се и плановите операции. Пета поредна вечер на протести във Варшава срещу забраната за аборти, недоволството в Полша срещу решението на Конституционния съд да забрани прекратяването на бременността се разраства. В столицата протестиращите блокираха ключови кръстовища и скандираха срещу правителството. Масови демонстрации имаше и в други градове. Според съдебното решение бременността не може да бъде прекратена дори при доказано увреждане на плода. Сблъсъци в Италия заради затягането на мерките. В Милано полицията използва сълзотворен газ, за да разпръсне протестиращите. Безредици имаше също в Неапол и Торино. От 28 октомври Чехия забранява движението на хора от 21 часа до 5 сутринта. Магазините с изключение на бензиностанции и аптеки няма да работят в неделните дни. Франция постави рекорд с 52 000 заразени за денонощие. Опасенията са, че скоро в страната ще регистрират по 100 000 за 24 часа. Шефът на Световната здравна организация призова хората да не се предават в борбата срещу COVID-19. Тедрос Гебрейесус призна, че е настъпило ниво на умора от коронавируса. Според него пандемията все още може да бъде овладяна, ако световните лидери действат бързо. В Съединените щати сенатът утвърди Ейми Барет за съдия в Върховния съд. 52 сенатори подкрепиха кандидатурата, 48 гласуваха против. Само един сенатор, републиканец, гласува заедно с демократите. 49-годишната Барет положи клетва пред американския президент в Белия дом. Вотът е определен като победа за Тръмп преди президентските избори следващата седмица. Това е третия нов съдия във Върховния съд, който Доналд Тръмп назначава по време на мандата си. И към нещо любопитно, на Луната има много повече вода, отколкото се предполагаше, обявиха от НАСА. Край един от най-известните кратери, разположен в южното полукълбо на Луната, са открити водни молекули. Сензационното откритие дава огромни надежди на учените от НАСА, включително и за изграждането на лунна база. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега отново към прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Павлета, какви температури ни очакват днес? Тази сутрин навън са между 5 и 10 градуса, но в следобедните часове ще има и места, където ще доближава, дори и леко прехвърлят 20 градуса. Но подробностите вижте сега в прогнозата. Здравейте! Тази сутрин на места в източните райони, в котловините, както и по поречието на река Дунав, отново има условия за мъгла или ниска облачност, които ще се задържат до към обяд. Денят ще започне с температури между 5 и 10 градуса, а към следобеда температурите ще достигат стойности от 18 до 23 градуса.
И днес през деня ни очаква предимно слънчево време. Ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Преди обяд на отделни места по морето ще има условия за мъгла или ниска облачност. След обяд над Черноморието ще е предимно слънчево. Температурите по крайбрежието ще са около 20-21 градуса. Над планините ще е предимно слънчево, ще духа слаб до умерен южен вятър, а температурите в курортите ще са от 13 до 19 градуса, в района на Алеко около 10. На места на Балканите преди обяд днес ще има ниска облачност или мъгла, но само в крайните северозападни райони облачността през деня ще бъде по-значителна и там ще има валежи, докато над останалата част от полуострова към следобеда ще е слънчево. Атлантически циклон ще определя дъждовното време на британските острови във Франция и Пиренейския полуостров. Ще превали и в страните от Централна Европа. Сняг ще вали в най-северните райони на континента, както и в района на Алпите. У нас утре над Южна България, а в четвъртък на повече места, главно в югоизточната половина от страната, ще има превалявания от дъжд. Дневните температури ще започнат да се понижават. В петък вятърът ще се обърне от запад-северозапад, ще се усили и с него през почивните дни понижението на температурите ще продължи. В неделя дневните ще са предимно между 11 и 16 градуса. Остава и повишена вероятността за слаби валежи от дъжд, а в планините над 1500 метра от сняг. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас!